Исках да пресъздада матча Лудогорец Реал Мадрид, да нови хареса. Почваме. Марселиньо, Пезяк, Александров, Родригес. Top passer, this boy, and he's on the ball now. He committed himself in. There wasn't much cover, but he got the ball, the defender, in the wide position. Very strong favourites in this game are Real Madrid. Rodriguez. Real Madrid, Alan. After Jose Mourinho, it's going to be interesting. It is going to be. Obviously, his tenure was controversial, particularly at the end, so they'll try and achieve a little bit of stability and, more importantly, a successful side on the pitch that can compete better against Barcelona. Actually, it's deflected out of him. Movement to get to it. Marcelo right in quickly to try and win the ball back. He's controlling the play here. His teammates just borrow the ball for a few moments and then give it back to the main man. Benzema. Rodriguez. Karim Benzema. He's lost the ball here. Foul. I'm not sure what the referee's going to do here. Роналдо е за топката. Над вратата. Стоянов. Моци. Минев. Центра. Пезяк. Пезяк. Пезяк! Какво спасява на Кайло Навас? Бяхме близо. Александров в центъра. Силно. Бе. Отново засада. Пепе. Бензема. Фабио Шпино. Шпино добре отне. И отново засада. Серхио Рамос. Центъра. Мот. О, не. Хамес Родригес. Роналдо. Владо. Лови. Пак лови. Отново по същия начин опитваме с бързина и скорост, не става обаче по този начин. Стане Кедира. Добре, отново. Нищо. Навас. 41 минута на матча сме, 0-0. Шпино. Шпино. Топка за Марселиньо. Марселиньо! Гол! Без такива е. Провали всичко. Стига се догава, той е известно. Пезя. Трябва да се държиш като зина. Това е гол. 45-та минута. Виждате? Справихме се. Марселиньо. Пезяк. What we've seen so far hasn't been the real Real Madrid because they are behind.
Нещо не ми върви днес. Виждате, Реал Мадрид много повече задържат. Сега побързи. Кедира. Първото по време свърши и идва второто. 1-0, второто по време почва. Карвахал. Тъч. Кедира. Безяк. Топка за Александров. Много дълга. Така. Марсело. Лошо. Пепе. Топката. Ешпиньо. Корнер. Не. Простете. Дава слуга. Моц. Бензема. Александров. Засада. Пепе. Вкарва топката в игра. Моц. Добре. Марсело грешка. Сега малко да задържим топката. Минев. Така. Изведнъж пас. Мисиджан. Не. Ешпиньо. Опитах да стрелям, но Кедира много бързо ме отне. Добре, Дяков. Той слабо центрира. Какво беше това обаче? Пряк свободен удар за Лудогорец. Да. За Лудогорец, да. Марсело. Разочароващо. 66-та минута сме. Още 20 няколко минути до края на матча. Виждате, че водим, въпреки трудностите. Справяме се за сега. Терзиев, Дяков, Минев. Той е за Мисиджан. Мисиджан. Не се справи с Гарадел. Стига, не сме свършили. Мисиджан. Той е центъра, от това нищо не излезе. Обаче. Само лошо Модрич. Карим Бензема. Моци се справя. Брилянтен Моци. Марсело. Скапас. Безяк. Засада. Малко остана. Крос за Менеиско в 76-та минута. Този матч протече доста добре за Лудогорец, но да видим сега Лука Модрич. Пуска топка за Гарет Бейл. Бейл. Прекрасен финт. Справи Мисиджан. Какво ще измисли Бейл? Мисиджан взема Марселини. Александров. Той разтегля Марселини към Мисиджан. Не стана. Тъч. Терзиев. О, не. Александров. Роналдо. Кристиано. Не стана. Добре. Марсело. Грешка. Марсело. Веднага атака. Чрез Марсело не.
Вдигнах рейтинга на почти всички топ вратари на 99 и затова виждате как спасяват, но не е само това причината всъщност да се призная. Само казвам. Роналдо. Иско. Стране. Браун е Шпиньо. Задържа топката. Засадаш. Доста неправилен пас. 3 минути добавено време. Дали това е краят за белите. Май почти осъществихме този матч, но да, просто